Добър ден! Сключваме се извънредно, защото ГЕРБ СДС ще върне проучвателния мандат за съставяне на правителство. Да видим сега в президентството какво става. Ето, виждате... ...от парламентарната група на коалиция ГЕРБ СДС. Заповядайте да видите вашето решение относно връщането на проучвателен мандат. Господин президент, коалиция ГЕРБ СДС като политически субект, който бе определен на последните избори от българските граждани, най-голяма политическа партия, най-голяма коалиция и парламентарна група в парламента, направи честно, открито и прозрачно усилие да проведе разговори с политическите партии, с които смятахме, че бихме могли да водим разговори за съставяне на кабинет. Бяхме подготвени с екип, бяхме подготвени с политики, за разговори по политики. За съжаление, политическите партии, с които смятахме, че можем да вървим да водим разговори, за мен арогантно и безотговорно до голяма степен проявиха политическа незрялост и отказаха разговори с нас. Ние, тъй като обещахме на вас да не бавим по никакъв начин мандата, и да го върнем, ако нямаме възможност за съставяне на правителство, се отзоваваме т.е. следваме конституционната процедура и сме тук, за да връчим обратно даденият ни от вас мандат. Искам да ви благодаря за усилията, които положихте за сформиране на правителство. В близките дни ще оповестя кога ще връча мандат на втората по численост парламентарна група за съставяне на правителство. Надявам се предоставеното време да бъде инвестирано в диалог и изграждане на доверие между политическите сили. България има нужда от стабилно правителство, излъчено от българския парламент, на основата на споделени принципи и приоритети. Защото само легитимно правителство, което се ползва с доверието на обществото, може да изведе България от криза. Заповядайте. И така ГЕРБ СДС връчиха проучвателния мандат на президента. С нея това стана от ръцете на предложения за премиер Даниел Митов и председателя на парламентарната група на ГЕРБ Десислава Атанасова. ГЕРБ СДС при връщането на мандата Даниел Митов каза, че са искали честни и открити разговори с другите екипи, че са положили усилия и че са направили екип от специалисти, но тези усилия по никакъв начин не са били оценени и каза, че партиите са проявили политическа незрялост. Президентът им благодари за положените усилия и каза, че в близките дни ще даде на следващата партия мандата и каза още, че само легитимно правителство може да изведе България от кризата. Сега ви предлагам да чуем министър-председателя в оставка Бойко Борисов. Какво каза по-рано сутринта? Най-лесно да откажеш разговор и среща. Защо? Защото там на такива срещи трябва да дадеш аргументи за и против. Приемам решението на изпълнителната комисия да върнем мандата с проектосъстава на правителство. Но българските граждани успяха да видят как би изглеждал наш кабинет в такава революционна, в кавички казвам, ситуация. Революционна, защото революцията свърши само за няколко дни. Те няма да направят правителство.
Страх ги е и няма да го покажат правителство. Те няма да постъпят отговорно като нас. Да кажат Слави Трифонов премиер, вътрешен министър този, вършен, даже Коля Радулов толкова се радва, че стане депутат най-после, го оценили. Те ги изгледиха още преди да стане. Така прочетох, така не знам дали е верно. Айде бързо, заминавай само, нали, плювай против Бойко, докато минат изборите и после отиди на село отново. И чакай другото раздаване. Да не говорим за лъжите, за мажоритарен вот. Татко ще ми купи колело, ама по-нататък, след 4 години, що? Имат брутално мнозинство, 165 депутата. Веднага се хвърлиха в избирателния закон. Приемете им всичко. И ще видите, че те няма да могат да проведат изборите, или ако това е целта, да направят доживотно служебно правителство, това е вече пряка атака на демокрацията. Те няма да се справят с това, което говорят за електронно гласуване по почтите, ще направят голям проблем. Хората очакват от нас или да вкараме правителството в парламент. Аз мисля, че при това надменно отношение, аз просто съжалявам, че тези хора не са се събличали по физическо дори да играят, най-вероятно да си пети или шести в класирането и да обясняваш как първия си е провалил и те е победил с пъти, защото те имат 4%, ние имаме 26%, и да говорят като ментори, че те са едва ли не новото, което харесали хората. Не, ако имаше разумна политическа класа, те щяха да разчетат какво казва народа. Народът казва така: ГЕРБ трябва да е в управлението. Под каква форма не знам. И второ каза: ГЕРБ трябва да бъде контролиран. От тези партии, шестата, петата, четвъртата в парламент. Сирич, народа не ни даде превес, ние не можем, като сме казали първи, той народа не ни е казал, ето отивайте да управлявате. Той е казал: да, много направихте, но и много трябва да променят и да направим. Сега нека да видим и реакциите от парламента. Работим по графика, който е графика, който е такъв. Когато дойде и закона, когато дойде мандата при нас, тогава ще разберете какво ще направим. Няма какво повече да кажа. Вас ще успеете ли да отговорите на тези желания? Ще направим това, което трябва да направим в момента, в който ни дадат мандата. Какво неясно има в това? Никой просто не говорим просто, напред. Не говорим напред. Разберете ме, не говорим напред. Когато президента, който е в неговите правомощия, прецени, че трябва да върчи мандата, тогава може да ми задавате тези въпроси. При това е безсмислено. Вие си оставате на позицията, че ако те предложат кабинет от Има такъв народ, имам предвид, ще ги подкрепите. Ако предложат кабинет, но преди това ни поканят на разговори официални пред вас, за да видим каква работа ще върши този кабинет, да си поставим нашите 4 приоритета, за които съм ви говорила, и те се приемат тогава. Иначе така насляпо не можем да подкрепим кабинет, който не знаем с каква програма тръгва и с какви закони. Техен ред и тяхна отговорност. Случая е най-голяма. Да опитат да направят кабинет, държавата се нуждае от стабилност. Ще се намери ли тази стабилност? И зависи от тях. Нека да изчакаме няколко дни, ще видим какво ще реши Слави. Не, няма промяна в позицията, ще подкрепим кабинет на Има такъв народ. А преговори някакви водили ли сте до сега? Преговори не, неофициални разговори единствено. Естествено, че ще говорим. Не бихме подкрепили всичко на всяка цена, така че ще говорим, но нека да стигнем до там. Нека да бъде връчен мандата. Научил съм се в политиката да се изчаква всяко едно събитие, но нашето отношение е положително към тази партия, поради това, че те са част от протестния вод. Само председателя на партията ще се изказва, затова не мога да взема отношение. Никой не ни е търсил за диалог. Ще ги подкрепите. Това вече го обявихме. След като ГЕРБ върнаха мандата на президента, партията седна на разговори с Румена Радев. Докато тази среща продължава, ще включим по телефона Светлин Тачев, който е социолог от Галъп, и Антуанета Христова, политически психолог. Добър ден, ви казвам. Първи коментар от вас търся: защо ГЕРБ връщат мандата, а не предложиха правителството за гласуване в Народното събрание? Добър ден. Нещо, което беше абсолютно ясно, че ще се случи, не го вкараха в Народното събрание за гласуване, защото беше ясен
края, какъв ще бъде изхода и той ще бъде отхвърлен. Може би заради това се спестиха и изобщо да се стига до там, до това да бъде отхвърлен от Народното събрание, което могат да го сметнат и като форма на унижение от останалите. Така че то беше ясно. От тук нататък възела се затяга и всъщност се чака какво ще направи Има такъв народ. Което да, най-вероятно друга тенс. Тогава най-вероятно. Да, президентът преди малко каза, че в близките дни ще даде следващия мандат. Госпожа Христова също предполагаме на телефона. Вие, госпожо, как мислите? Защо ГЕРБ върнаха мандата? Защото ГЕРБ постигна целите си. Демокрацията по принцип е среда, в която изключително много се уважава умението да говориш и да преговаряш. Целта на ГЕРБ в тази доста нестандартна ситуация, в която имаме изкуствено сглобено мнозинство срещу победилите, беше на първо място да покаже отвореност, готовност, добронамереност. Мисля си, че това послание постигна. Второ място, това беше да покаже, че има хора и че има и такива, които признава за успешни, и нови лица в редиците си, и това постигна до някъде. И на трето място беше да предизвика реакции, т.е. да покаже, че всички, които са срещу тях, т.е. тези две основни политически сили, с които бяха поканени на преговорите, не се съобразяват с демокрацията, демократичните правила на комуникацията в политиката. Така че от тази гледна точка до тук целите им постигнати. Да, казахте преди малко, че това е изкуствено мнозинство. Ще може ли да събере подкрепа Има такъв народ за съставяне на правителството? Знаем, че повечето партии вече заявиха, че ще ги подкрепят. Не се ли избързва с тази заявка? Как я тълкувате? Очевидно е, че в момента единственият шанс за сформиране на правителство е в ръцете на Има такъв народ. В същото време току-що Тошко Йорданов каза, че ние не говорим напред, ще разберете. Тоест, те продължават да съществуват на принципа на шоу-реакцията. Търсиме ефект от мълчанието. Въпросът е дали търсят ефект от мълчанието или те нямат решение към днешна дата и се страхуват от това да влязат в реалната политика с вече официален, демократично избран формат, какъвто е едно правителство. Затова мисля, че ние в момента не можем да отговорим на този въпрос, но по-вероятно е поне по сигналите, които са давали до сега, че може би няма да тръгнат. Ще видим. Той каза, между другото, Тошко Йорданов каза сутринта, че ИТН ще направи това, което трябва в момента. Какво трябва в момента? И това е ситуативна реакция. Значи в политиката има тактика, стратегия, планиране, цели. То за това се говори за приоритети и как постигаме приоритетите. Когато сме в пълна тъма и нещата са тук, сега, в момента, ситуативно реагираме, очевидно, че има някакъв дефицит и той е много сериозен този дефицит. Ефекта на шоуто не е за сериозната политика, а подчертавам го кой каквото иска да си мисли по темата. А иначе, според мен, в момента какво ще се случи в много голяма степен зависи от президента Радев, защото до този момент поведението на ИТН сочи за една добра колаборация с президента. Да включим сега и господин Тачев в нашия разговор. Вие как мислите, какво трябва Има такъв народ да направят в момента, според изказването на Тошко Йорданов от сутринта? Само да кажа нещо преди това. Всъщност, значи Тошко Йорданов какво каза и какво каза вчера също така, и това е, че евентуално ще се стигне до трети мандат. Да, разбира се, до момента от неговите изказвания не става много ясно до какво трябва да се стигне. Вероятно ще има предвид, че ще стигне до конституционната процедура да получи мандата. След това какво ще се случи вече, зависи от това какво решат в Има такъв народ. Към момента няма индикация, по която да познаем директно какво ще се случи. Но все пак по-скоро смятам, че те вървят към това да върнат мандата.
И другото, което е, има такъв народ, реално, и това, което каза Даниел Митов за отговорността е безотговорността. Разбира се, това е политическо говорене, което е нормално, но за отговорността е безотговорността, това искам да кажа. Всъщност, какво става? Ако бяха влязли в преговори Демократична България, има такъв народ с Даниел Митов и идеята и преговори за съставяне на нов кабинет, това е срещу позициите, срещу това, което до момента са говорили тези две партии. Тук не става въпрос за безотговорност, а по-скоро за принципни позиции и за линии, които те не трябва да преминават. Защото това евентуално може да рефлектира върху избирателите им. Казахте преди малко, че според вас има вероятност, има такъв народ да върнат мандата. Коя трябва да е следващата политическа сила, на която президента да връчи мандат според вас? Господин Тачев. По принцип това трябва да е БСП, тъй като е трета политическа сила. Това е партията реално, която издигна, т.е. подкрепи Румен Радев за кандидат за президент, която го прави отново. Това е партията, с която той по един или друг начин е свързан. И един отказ от това той да връчи мандата на БСП всъщност е знак за дори за разцепление между него и между социалистите. Това няма да е добър знак за БСП. От тази гледна точка смятам, че това трябва да е БСП. Разбира се, в момента виждам това, че всъщност Изправи се мутри вън имат желанието, поне от това, което виждам и чувам, те да вземат мандата. Въпреки, че това са най-малката политическа сила в момента в парламента и всъщност дори те да го вземат, не виждам как биха съставили правителство. Тук трябва да кажа нещо много важно, което и самият президент го каза и на откриването на Народното събрание днес също го каза. Мнозинство може да се създаде, но трябва да е, но да не е безпринципно. Тоест, дори да се създаде мнозинство, то трябва да е на базата на някакви принципи. Всичко друго по-скоро върви към един разпад, който рано или късно ще приключи. Разбрах ви. Госпожо Христова, коя според вас трябва да е третата политическа сила, на която президентът да връчи мандат? Задължително БСП. Защото БСП е много системна, независимо, че много изкуствено до този момент беше обвинявана, че бавят подкрепата за Радев. А и разни тези чух, които са напълно неверни, че хората не са гласували там 3-4% за тях, защото, видите ли, не били подкрепили Радев. Нямаше някой, който да се съмнява в подкрепата на БСП за Радев, който сериозно следи политическите процеси в БСП. А БСП казаха, че ще... че ще подкрепят... Да. Ще бъде подкрепена, според мен. Да. Те казаха, че ще подкрепят мандат на Има такъв народ, но при условие и условието е да има разговори с тях. Какво може да съдържат тези разговори? Вижте, това е принципна позиция. Трябва да има респект и уважение. В момента останалите партии, говоря за Демократична България особено, подчертавам тях, разбира се, Изправи се и така нататък. Това са формации, които подкрепят без абсолютно никаква принципна причина, само за това, защото... Да, госпожо Христова, прекъсвам ви тук, защото виждам, че излизат Даниел Митов и Десислава Танасова. Обвинихте двете партии, с които поканихте на разговори, а именно... Има такъв народ и Демократична България, обвинихте в арогантност и безотговорност. Защо? И каква политическа линия поема партия ГЕРБ и коалицията със СДС от тук нататък? И още един въпрос. Очаквате ли втората по сила политическа партия, спечелила втори по брой гласове след вас, да състави правителство? Чуха се обратни думи от премиера в оставка днес. Не знам дали това, което съм казал, са точно обвинения, по-скоро са констатации. Когато най-голямата парламентарна група, коалицията, спечелила изборите, така ни на разговори, нормалното и отговорно политическо поведение е най-малкото да отидеш и да чуеш какво има
да кажат и да проведеш разговори по определени приоритети. Ние бяхме готови и с преговорни екипи, бяхме готови и с разговори по политики. Не е нужно да се проявява такава арогантност и за мен откровенна политическа незрялост. Емоциите от лятото са си емоции от лятото. Институционалният разговор е съвсем различно нещо. Когато хората са си казали мнението, когато са отредили съответните места на политическите партии и коалиции в парламента, не може да се заобикаля най-голямата. Ние така четем резултатите от изборите. Втория въпрос беше... Каква политическа линия поема от тук нататък партия ГЕРБ и очаквате ли ИТАНА да предложат кабинет? Аз към ИТАНА не знам какви очаквания мога да имам. Единственото нещо, което мога да кажа е, че на България е нужен стабилен и солиден кабинет в тази ситуация. Политическата отговорност в момента лежи върху тях и ние от тук нататък ще реагираме според начина, по който те действат. Нашата политическа линия ще е отговорна както до момента. Вие видяхте, ние предложихме кабинет, предложили сме конкретни имена с ясна политическа биография, хора, които могат да поемат отговорност, хора, зад които стоят 840 000 български избиратели. А защо не внесохте кабинета все пак за гласуване? Той е готов? Госпожа Атанасова, според мен, хубаво да каже защо не сме го внесли. Добър ден! Да, конституционната процедура предполага две решения. Едното е връщане на мандата, каквото осъществихме днес, тъй като не намерихме не само подкрепа, но и желание дори за разговор. Приемаме всяко решение на останалите политически партии, затова върнахме мандата на господин президента. Защо не предложихме състава и структурата за гласуване в Народното събрание? Защото смятаме, че там вече се завърнаха най-ужасните порочни практики. Гласуване с чужди карти, опити да се променя правилник с неясни правила. Считаме, че няма нужда българските граждани вече няколко дни наблюдават какво се случва в българския парламент. Няма нужда да стават свидетели на низости от различни парламентарни групи при обсъждане и гласуване на състав и структура на Министерски съвет. Това, което се случва, да гласуват партиите на промяната, така наречена, с чужди карти, да връщат стари порочни правила, които, припомням, през 2009 година ГЕРБ като управляваща партия и с необходимото парламентарно мнозинство забрани завинаги. Забрани и парламентарното номадство. Вчера партиите на промяната мутри вън поискаха отново да се въведе тази порочна практика. Считаме, че това е достатъчно усилие от наша страна. Положихме усилия, поканихме партиите, с които смятахме, че можем да имаме допирни точки по програма и приоритети и желаем успех на следващите. Ще подкрепите ли толкова дълго? Ще подкрепите ли друго правителство? Какво си говорихте толкова дълго с президента, след като върнахте мандата? Всички, които носим отговорност, ние като най-голямата политическа партия, макар в опозиция, в българския парламент и господин президентът, на който се пада отговорността от тук нататък да връчва мандат на втората по големина политическа партия в българския парламент и следващата, която той реши, както и ако не се състави кабинет в рамките на конституционната процедура да съставя служебно правителство, изразихме своите притеснения по отношение на темите, които, за съжаление, не са от дневния ред на парламента, а те са теми във връзка с мерки, икономически, мерки здравни, свързани с пандемията, която все още не е отминала. Слава Богу, нашето правителство в оставка, министър Ангелов и целият щаб полагат неимоверни усилия да се осигурят и ваксини, и всички необходими дезинфектанти и така нататък, и средства за работещите на първа линия. Но това в един момент след оставката на правителството, която вече ще бъде реализирана при съставяне на ново или при друга хипотеза, ще приключи. Време е за решения и тези решения ще бъдат на дневния ред
на следващите политически сили в парламента. Какво зависи вашата подкрепа към Има такъв народ? От какво зависи вашата подкрепа към тях? Първо, много бих желала, а и моите колеги, да видим структура, състав, приоритети, политики. Вече втора седмица, две седмици след изборите, ние не сме чули нито една дума по тези въпроси. А напротив, от всичко заявено през последните 5 години, когато се структурираше партията Има такъв народ, върху една платформа, мажоритарен вот, 1 лев субсидия, електронно дистанционно гласуване, за една нощ, както каза и председателката на парламента, всичко рухна. Вече се отказаха като че ли от всичко. Ние не знаем дали те имат някакви решения и някакви предложения във връзка с бъдещето развитие на държавата ни. Нека да чуем. Ние, както видяхте, бяхме достатъчно коректни не само с останалите партии, но и с българските граждани предложихме персонален състав на Министерския съвет. За всички тези хора има гласове, има доверие на българските граждани. Всички те са били кандидати в избори и убедително са спечелили в своите райони. Не знаем кой ще се появи в евентуален списък на която и да е партия за министерски пост. Стана ли дума в разговора и с президента, на кого той би връчил евентуално третия мандат? Не, това е решение на президента. Ние не можем да вземаме отношения при подобно отговорно решение. Сутринът, да заговорите за нови избори. Какъв кабинет очаквате до тогава? Знаете, че когато не може да се сформира правителство от нито една от партиите, посочени от президента при връчване на мандат, защото той има право на трета по избор такава, се назначава служебно правителство. Това ли очаквате? Всичко зависи не от нас вече. Всичко зависи от решенията на колегите от Има такъв народ и от президента. Решенията, които зависеха от нас, ние ги предложихме. Въпреки не се одобриха. Вие обявихте, че сте близки идеологически с Има такъв народ и Демократична България. Казахте, че ще дадете и символично депутати за подкрепа. А сега какво е решението ви? Вижте, това, което сме заявили ние по отношение на идеологически близости е следното. В коалицията Демократична България, една от партиите, това е ДСБ, принадлежи и е член на Европейската народна партия. СДС, нашия коалиционен партньор, също е член на Европейската народна партия. ГЕРБ е най-голямата българска партия, член на ЕНП, една от най-уважаваните в рамките на ЕНП. Затова сме казали, че първо протягаме ръка към тях и искаме да разговаряме с тях, тъй като ги смятаме за най-идеологически близки, имайки предвид, че в тяхната коалиция имаме сестринска партия. Те направиха това, което направиха, аз вече го квалифицирах и от тук насетне нямам какво да добавя. Има такъв народ, протегнали сме ръка към тях също, поради проста причина, че те са втората по големина и по значимост парламентарна група в парламента. Там ние не знаем каква идеология имат, но най-малкото трябваше да дойдат и да ги чуем, за да разберем какви са им, какво има отношението по определени политики, особено в тая сложна геополитическа обстановка. Те каква линия ще поддържат, особено по отношение на пандемията, по отношение на мерките, икономическите мерки за излизане от икономическата криза след пандемията. Всички тези въпроси са важни и те се изясняват в разговор. Говорихте ли сутринта на изпълнителната комисия вече, че ГЕРБ започва да се готви за нови избори? ГЕРБ мина през процедура, през която трябваше да мине. Не само конституционната процедура, при връчване на мандат и връщането му в момента, а и тъй като ние сме сериозна партия, имаме си органи, които взимат решения, трябваше да минем през изпълнителна комисия, за да вземем решение какво точно да правим. Дали да върнем мандата веднага или да предложим състава на проекто кабинета на гласуване в Народното събрание. Сутринта взехме решение, госпожа Танасова вече обясни защо.
да върнем мандата, не искаме да бавим процедурата, ясно е какво е отношението на партиите, с които искаме да разговаряме и в общи линии толкова трябва да се върви напред и то бързо, защото България има нужда от правителство. Колко бързо? Кога мислите, че ще приключи целият този цикъл и как? Нищо не мога да мисля поради простата причина, че в момента очевидно си се водят разни задкулисни разговори от другите партии. Това за мен е огромен проблем. Не може да се водят разговори зад сцената. Те нищо не обявяват, нищо не казват нито по политики, нито по с персонален състав на евентуален кабинет. И ни държат всички, айде, оставете ни нас, държат цялото българско общество в някакъв съспенс, в някакво висящо положение. И всички ги чакаме тях да кажат, добре, сега ще дойде мандата при тях, да се надяваме, че тогава поне ще са готови с някакви решения. Благодаря. Приключи срещата при президента. Видяхте аргументите на ГЕРБ-СДС за връщането на мандата. ГЕРБ-СДС не знаят какви политически решения имат от Има такъв народ. След като чуят тези решения, тогава ще преценят дали да дадат своята подкрепа. А президентът каза, че ще връчи мандат на втората политическа сила в близките дни. За сега довиждане от мен. We'll be right back.